Когато Калоян започва усилен военно-политически натиск срещу империята, в периода до към 1201 година, датират и първите контакти с папството, като инициативата категорично произхожда от папа Инокентий, който още през 1199 година изпраща един свой сравнително ниско поставен монах в България. Това е Доминик Брендиски, който е калабрийски грък. По всяка вероятност изборът му е продиктуван от факта, че той е говорил и гръцки, а латински в България не е бил говорим и познат език, и поради тази причина той е имал нужните умения за контакти с местните водачи или с царете на България. Но близо 3 години Калоян не обръща никакво внимание на Доминик Брендиски, на предложенията на папата, защото той е убеден в силата на своя меч и в способността си да принуди империята на отстъпки, които са били много прости. Не толкова териториалните претенции са били в основата на исканията на Калоян, колкото желанието му да бъде възобновено българското царство чрез признаване на царската титулатура на българския владетел от страна на Константинополската империя. Но вече през 1202 година нещата се променят. Явно това означава, че Калоян следи много внимателно събитията по северозападните български граници. Унгария е привлечена към кръстоносната идея. А между Унгария и България се води ожесточен спор за господство над Белградска и Бранически области, които от 10 век нататък са, буквално казано, раздора, ябълката на раздора между двете страни. Поради тази причина, една комбинация между кръстоносната сила и унгарската агресия могат да се окажат много опасни за България. Затова Калоян забравя за протакането и започва преговори, които за епохата вървят твърде динамично, за присъединяване на България към уния с папската курия, за да може да получи онова, което му било отказано от Алексий III – корона и глава на самостоятелната българска църква. Още в първото си писмо Калоян заявява на папата, че ни по-малко, ни повече той иска цар и патриарх. Макар че много добре знае, че папата не е в състояние да му даде нито едната, нито другата титла, тъй като просто политическата идеология на Рим не допуска това. Те си имат император, като българският аналог е цар, и това е императорът на Свещената Римска империя, и единственият глава на апостолическата църква е папата. Най-многото, което може Калоян да получи, това е титлата крал, и като главата на българската църква бъде хиротонясан за примас, което, както личи от други български източници малко по-късни, българите схващали като патриарх, което обаче не е съвсем точно. И действително виждаме, че в хода на преговорите папството се опитва да направи някакви отстъпки, които не може да направи. И в крайна сметка, все пак събитията се развиват сполучливо за България в преговорите с Рим, макар че вече Константинополската империя не съществува.
Междувременно кръстоносците от 1203 година нататък се превръщат в един много важен, незаобиколим фактор на Босфора и през 1204 година те се възползват и на практика с финансирането от страна на Венеция си осигуряват господство в империята, унищожават империята на Константин Велики и така на нейно място възниква едно папско детище. Това е Латинската империя. Значи тази Латинска империя, макар че започва своето съществуване под егидата на папството, на практика се откъсва от неговите контролни функции, ако мога така да се изразя, и започва самостоятелна политика, която е насочена към доминация в региона. И затова още в зората на своето съществуване латинските цари, градски барони предявяват претенции България да се признае за васална на Латинската империя държава, защото незаконно се били откъснали българите от властта на Византия, а сега те са господарите на империята и следователно Калоян е трябвало да подвие коляно пред новоизбрания император Балдуин Фландърски. Разбира се, Калоян се опитва чрез папството да неутрализира тази латинска агресия и до известна степен успява, защото на 7 ноември 1204 година в Търново папският легат кардинал Лъв извършва церемония по хиротонията на архиепископ Василий, сподвижник на Асеневци от първия ден на въстанието, в примас на българската църква. На следващия ден, отново в църквата Свети Димитър, най-вероятно, е проведена втора, още по-значима церемония. На 8 ноември кардинал Лъв подава короната, кралска корона на примас Василий и той увенчава Калоян за крал на българи и влас, или крал на България и влахия, или както е наричан от папата на латински, това е Rex Bulgariae et Vlachiae. С тези две коронации, свещената и светската, на практика е сключена унията. Но клетва за вярност към папата полагат само двама от митрополитите и четирима от епископите. А знаем, че България най-малко има 10 или 12 митрополита, което означава, че традиционното българско православно духовенство не е приело много охотно идеята за преминаване в лоното на апостолическата църква. Но силната, бих казал, желязната ръка на Калоян е смирявала поне за известно време всяка опозиция. Най-известната битка на Калоян, несъмнено е неговата победа при Адрианопол и днешния Одрин или Едирнева в днешна Турция. Един от най-важните градове на Византия, който тамошното византийско население и аристокрация вдига бунт срещу латинците. Тези градове, Одрин и Демотика, са били дадени на Венеция. А пък византийската така аристокрация, византийското население има най-много омраза натрупана именно срещу Венеция. Така че жителите на тези големи византийски градове, Демотика и особено Одрин, предлагат на Балдуин Фландърски да минат под негова власт, той обаче не смее да се конфронтира с всемогъщия дошен Рико Дандоло и така се стига до войната между латинци и българи, в която самото византийска аристокрация предлага на Калоян императорската корона. Тоест Калоян продължава и тази линия, че ние сме наследник на Византия. Тя е до самия край на българското царство. Дори Иван Стацимир във Видин продължава да се величае като цар на всички българи и гърци.
През пролетта на 1205 година, точно една година след като кръстоносците са превзели Константинопол и са обявили, че вече империята е тяхна, Калоян ги разгромява при Одрин на 13-14 април 1205 година. Там силите са предмет на много тълкования. Много често в западната историография, пък понякога и в българската, се твърди, че Калоян е имал десетократно надмощие, че е имало просто някакво смазващо надмощие българско и куманско спрямо латинците, които били едва няколко хиляди души. Това не е съвсем така, тъй като латинската армия, тя е от тежка конница рицарска, която има специфична бойна система, има своя начин на воюване, който е за момента е бил смятан за непобедим. Освен това, един рицар много често има по 10-20 оръженосци. Така че това, че са участвали няколко стотни рицари, не говори в никакъв случай, че става дума за някаква много малка сила. Отделно има пехотни отряди, отделно има венециански сили. Рицарската самонадеяност най-силно се изявява в граф Луи дю Блуа, един от големите водачи на похода. Той със своите отряди се втрудва да преследва куманите, те го увличат в засада, той успява да се измъкне, след което се провежда военен съвет, на който на графа му е направена така много строга критика и се решава повече на такива провокации да не се реагира, тъй като очевидно, че Калоян готви някаква много голяма клопка. На следващия ден, в обедните часове на 14 април 1205 година, куманската атака отново се повтаря. Сега тук съм длъжен да кажа, че Жофруа дю Велодуен, маршала на Румания, т.е. е един от висшите офицери на Латинската империя, така да се каже първият помощник на императора във военното дело, казва, че рицарите гледали на куманите като на група деца, които ги замерят с прашки. Т.е. те са подценили куманската конница в изключително голяма степен. От друга страна обаче надмощието, тактическото и чисто технологичното на рицарите е било категорично. Но това им е дало едно измамно самочувствие. Когато вожда Коцас или най-вероятно хан Бегбарско-Чаевич, който знаем от руските летописи, нападат куманите, Луи дю Блуа забравя какво е обещал, отново се втурва да ги преследва. Този път Балдуин, като истински рицар, решава да му помогне и така те попадат в една засада, там където се вливат в Марица реките Арда и Тунджа, в една местност, която е силно пресечена и там фактически те попадат на основните български сили, които са били тежко въоръжени. Ние не бива да подценяваме от нашите открития на нашите археолози, от образци оръжия, които притежаваме, можем да кажем, че България също е разполагала с тежка конница. Самите западни автори, като идват тук кръстоносните хронисти, смятат българските и византийските панояри за българските и византийските рицари или сержанти, т.е. те виждат в тях свои колеги. И тук именно западната армия, цвета на западното рицарство, както казват съвременниците, е подложена на тотален разгром. В нашата представа, особено от романите, има една много погрешна постановка, че куманите и българите свалят рицарите от конете с някакви ласа и с някакви куки и рицарите като някакви роботи просто не могат да се движат. Това не е вярно. Рицарите са бронирани, но те имат не повече от 20-25 кг снаряжение, колкото има един съвременен пехотинец. Има много случаи, когато рицарите се спешават и водят пехотни битки. Така че тук нямаме предвид тези максимилианови брони, които ги има от по-късно време от рицарските турнири. Става дума за една дреха, която се нарича акетони, която е от плъст и тя всъщност спира стрелите. И отгоре вече тази пластинчата или плетена ризница, която пък спира режещите удари. Разбира се, коня също е бил брониран, но така или иначе, мит е това, че рицарите са безпомощни. Факт е, че просто те са надиграни по всички правила на военното изкуство от Калоян и от неговите войни. Тогава пада в плен Балдуин, Луи дю Блуа загива. Енрико Дандоло, дожа на Венеция, който е бил някъде над 80 годишен, в бягството към Константинопол умира от преумора. Така че с този удар Калоян на практика обезглавява така политическия елит на противника. Императора пада в плен. Един от най-видните високи барони, граф Луи дю Блуа, пада убит. Падат още някъде около 300-400 видни рицари. И това е всъщност един смъртоносен удар за Латинската империя. Вярно е, че при Хенрих Фландърски или Анри Фландърски, брата на Балдуин, временно Латинската империя така се окопитва, но на практика тя никога вече не се съвзема от този удар. И това, както го признават всички големи специалисти по история на Византия, големи европейски историци, на практика спасява Византия от окончателна гибел. Благодарение на тежкия удар, който Латинската империя понася при самото си раждане от България, се спасяват Никейската империя, Трапезунската империя, Епирското деспотство, които в 1260
1991 година специално Никейската империя успява да възкреси Византия. Така че победата на Калуян има изключително широк международен отзвук и ефект. Виждаме, че тя на практика спасява, така да се каже, православната цивилизация от едно подчиняване в така груба форма от страна на западния свят и на рицарите. Каква е била съдбата на Балдуин? Балдуин е бил докаран, разбира се, в Търново като пленник. Той не е бил в Балдуиновата кула. Това са по-късни легенди, нали, вече когато се отъждествяват определени места с видни личности. Той най-вероятно е, със сигурност даже бих казал, е държан като почетен пленник с охрана и се е движил съвсем свободно. Когато папа Инокентий III на няколко пъти апелира към Калуян да освободи своя колега, Калуян отговаря мъгляво, той плати дължимото на плътта, което означава, че Балдуин вече не е между живите. Има различни версии. В цяла Европа се е говорило как царицата Куманка се влюбва в Балдуин. Предлага му да го освободи и заедно с него да избяга в Константинопол, но тъй като той е бил в траур спрямо съпругата му, която е починала пък по-малко от година по-рано, той е отхвърлил нейните безсрамни предложения. В тази история повечето историци не вярват. Аз самия, така малко като еретик в тази област, съм склонен все пак да допусна, че нещо вярно има, тъй като браковете в средновековието са правени без задължително в тях да има любов. Те са дипломатически, но дори да има такава история, не тя е определила съдбата на Балдуин. Балдуин най-вероятно се е заплел в някакви интриги на българското болярство. Нещо подобно виждаме с Теодор Комнин при Иван Асен II. Теодор Комнин също е бил държан като почетен пленник. Той се вплита в някакви заговори и съответно е ослепен. Тук пък Балдуин е бил екзекутиран. Или просто е умрял от раните си в затвора, но така или иначе неяснотата около смъртта му продължава много години. Появява се лъже Балдуин, който твърди, че е спасилия като се по чудо източен латински римски император. Различни легенди се носят поне в продължение на още няколко десетилетия за съдбата на злополучния латински император. Също такива спорове има и за смъртта на Калуян. Калуян, разбира се, нанася още много удари на западните кръстоносци, да не говорим, че той е побеждавал, както казахме, неведнъж и византийците, и унгарците, и всички възможни противници. На практика при него България обема и почти цяла днешна Македония, голяма част от днешно Косово. На практика той подготвя така апогея на българската държава, който настъпва при неговия племенник Иван Асен II. Смъртта на Калуян е обвита в неяснота, тъй като тя настъпва при много странни обстоятелства. Той обсажда Солун с огромна армия, в която има отново кумани, руси, бродници, има дори и ромеи. Тоест, независимо, че той скъсва съюза си с ромеите, тъй като отказват да го пуснат в градовете Одрин и Демотика, все пак остават отделни ромейски аристократи, които са на негова страна и така да се каже, остават български съюзници. Той е убит в навечерието на штурма на града, което е крайно интригуващо. Разбира се, пропагандата на противника пуска версията, че той е убит от свити Димитър Солунски. Това е, и така да се каже, и ромейския отговор на претенцията, че свети Димитър е дошъл в Търново и изоставил ромеите и вече подкрепя българите. И това е сюжет по-късно и на икони, и на много други такива интерпретации, нали, свободни. Калуян е убит според този разказ на писаца Йоан Ставраки, един солунски автор от 13 век, от свети Димитър, обаче там главната фигура е манастър. Един пълководец, най-вероятно куманин по происход, но очевидно вече прият в българската аристокрация. Самия факт, че Калуян е издигнал толкова близо до себе си въпросния манастър, че той е можел да влиза посред нощ в палатката му въоръжен, без да бъде обезвреден или разоръжен от охраната, каквато категорично е имало, говори, че този човек му е бил много близък. Това показва, че Калуян, получен от съдбата на своите по-големи братя Петър, Асен е убит първо, после Петър, очевидно е привличал хора, които са до този момент са били без силни позиции в самата аристокрация. Такива случаи има в световната история неведнъж, така че Калуян е
прилагал такива решения, които вече са били отдавна познати. Бедата обаче, че тези хора, влизайки в аристокрацията, много бързо очевидно намират своето място и могат да преминат на стената на някаква групировка, която не мисли нищо добро на владетеля. Има различни версии за смъртта на Калоян. Още Георги Акрополит, един много ерудиран и много близък до епохата византийски историк, почти съвременник, твърди, че Калоян е умрял от болка в стената, т.е. че е починал от естествена смърт. Според едни изследователи това е някаква криза на воден плеврит, според други е инфаркт. Калоян е бил тогава някъде между 35 и 40 годишен и това не е невъзможно от медицинска гледна точка. Все пак аз си мисля, че по-правдоподобна е версията, че той е убит, както своите по-големи двама братя. И тук вече има различни спорове, дали е убит от българска болярска групировка, която е недоволна от него, дали пък това не е действие на агентура на солунската, латинска и гръцка аристокрация. Не можем да дадем окончателен отговор на този въпрос, а са възможни и тези групировки да са съюзени в един момент, независимо от в различни лагери. Но съдбата на Петър и Асен е показателна. Самия Калоян някъде около 1205 година разкрива един заговор и там фактически в тая обстановка завършва живота си пленения Балдуин. Така че очевидно българското болярство така се е противяло малко или много на твърдата ръка, с които управляват първите трима асеневци. Те наистина управляват подчертано авторитарно. Не е много така приемливо за нашите днешни представи, но в една обстановка на оцеляване, на възкресяване на държавност, на битки по всички възможни фронтове, на всевъзможни опасности, друг начин едва ли е могъл и да съществува. Така че, независимо от наличието на такива предателства, можем да кажем, че тримата братя асеневци, великите първи асеневци, са на една завидна висота и че като цяло българското общество и болярство ги подкрепя. Така или иначе, това, което извършва Калоян, то е наистина едно вече укрепване на държавата. Той на практика има заслугата да доразвие това, което е наследил от двамата си братя, в което между впрочем и лично е участвал още като юноша, и да превърне България в една регионална велика сила, ако така можем да се изразим. И тук, ако правим паралели с нашето съвреме, те не са в наша полза. Времето на първите трима братя асеневци е в порядъка на 3 десетилетия и малко повече. За тези 3 десетилетия те превръщат българските земи от забравена, затънтена византийска провинция, опустошавана от печенези, от кумани, от нормани, от унгарци, от кого ли не, в регионална, военна, политическа, а бих казал и културна сила, с които всички са длъжни да се съобразяват. Калоян е имал очевидно така една широка култура. Това личи от неговата кореспонденция с папата, пък и от други действия. Да речем, когато той се среща с един от най-знаменитите рицари Пьер дьо Брашьо, там му разказват версията за Троянската война и как всъщност западните рицари са потомци на Еней, идват да отмъщават на ромеите, които са потомци на елените, за това, което се е случило преди толкова векове, на което Калоян малко насмешливо казва, че ние много по-добре от вас знаем тази история. Освен това, когато контактува с папа Инокентий III, пък и в други случаи, той се позовава на законниците на нашите стари царе, на книгите на нашите стари владетели. Той заявява пред папата, че старите царе Симеон, Петър и Самуил са прародители мои. Т.е. той има претенции за кръвна връзка с старата династия, която, разбира се, няма как да бъде нито доказана, нито отречена. И тук искам да се върна, макар и за кратко, към самото начало на въстанието на Петър и Асен. Когато Петър и Асен вдигат своето въстание, Исак Ангел прави поход, опожарява реколтата на българите и самодоволно се завръща в Константинопол. Тогава един негов опозиционно, така да се каже, мислещ представител на аристокрацията, един виден съдия, Лъв Монастириот, казва, тъгува душата на Василий II. Василий II бил оставил завещание, че с българите не може да се човек да се справи лесно, че трябва да се воюва години с тях. Ето, нашия император сега е по-велик, той с един поход, така да се каже, тук вече е на смешливата част.
успя да победи тези, които Василий II отдаде целия си живот. И тук виждаме, че този лъв монастириот е от монастири, т.е. от Битоля. Сега, разбира се, той може да е от гръцко потекло, не е задължително да е българин, но виждаме, че подвига и делата на цар Самуил са били една от така изходните точки, от които действат асеневци. Самия Калоян, когато е обвиняван от ромеите, че се отнася жестоко с тях, това до голяма степен е вярно. Да речем, когато пловдивската гръцка аристокрация прави бунт, който до голяма степен е срещу България, той екзекутира митрополита, водача на бунта Алексия Спиет е обесен надолу с главата, града е сринат до основи, неговите гръцки квартали, но пък го подкрепят местните българи и местните павликяни, т.е. предците на днешните български католици от района. Така че той е бил много твърд като политик, безпощаден. То това личи от анализите на неговите тленни останки. Знаете спора за гроба на цар Калоян, всичко, което се спори около него, но факт е, че този човек, който все пак голяма част от българските историци, да не говоря за българското общество, приемат, че цар Калоян е един снажен мъж, висок близо 2 метра, с следи от много рани от битки, с деформация на черепа от някакъв удар с буздоган. Общо взето, това се вписва напълно в профила на този воинствен човек, който знаем като Калоян от изворите. От друга страна, един човек, който е очевидно много образован, който има много дълбоки познания, който възприема всичко позитивно, което има от миналото и който виждаме, че може да се мотивира с исторически аргументи. Сега някои днешни учени казват, че той имал предвид българските преводи на византийските хроники, че може би до известна степен така е демагогствал, че разполага с такива законници и ръкописи. Ние нямаме никакво основание да не му вярваме, тъй като именно на Царевец е намерен един от двата известни медальони на Умбуртак. Несъмнено, че това семейство, към което са Петър, Асен и Калоян, е някакво авторитетно българско-болярско семейство, което притежава реликви от миналото, което има много добър усет за старите времена. Не случайно те казват, че не правят нова държава, възстановяват старото царство, както е било някога. И то включва Мизия, Тракия, Македония, историческите български земи, разбира се, в тях тогава влизат и цяла Добруджа и Поморавието. Така че в това отношение асеневци за 25-30 години правят нещо, което е изумително и което така до известна степен може да бъде упрек към нас, че в продължение на десетилетия ние се оправдаваме с преход, с трудности. Виждаме, че нашите предци са имали много силна политическа воля, много твърд политически курс, същевременно и много гъвкъв, което го виждаме толкова добре и при Петър и при Калоян, и са създали от пепелищата, колкото и да е клишено, но са възродили една държава, която за голяма част от тогавашна Европа е била вече исторически спомен, отново да застане тази империя, според техните представи, на европейската сцена като един незаобиколим политически и военен фактор.